Османска авиация през последните години изпадна в незавидна позиция, незавидно положение, след като от фирми, които внасят техника за наземно пръскане, пръскачки, самоходни и навесни, всякаква такава техника, убеждаваха, заблуждаваха клиентите, които ползват услугите на селспанска авиация, че авиацията, селспанска авиация ще бъде забранена от Европа, че повече няма да се използва авиация за разпръскане на вещества от въздуха. Всичко това е инсинуация, това е лъжа. Няма такова изискване от Европейския съюз. Напротив, с приемането на новия закон за защита на растенията, стана по-лесно да се използва селспанска авиация в нашето стопанство. По-настоящем срока за предупреждение на пчеларите и собственици на животни е 5 дни преди дата на пръскането, а с приемането на новия закон за защита на растенията, който е гласуван и мина второ четене, предстои да бъде публикуван в Държавен вестник, там срока е 6 дни и 3 дни при спешни пръскания. Значи можем да се считаме, че 3 дни преди дата на пръскането ще бъде необходимо да се подават телеграми за оповестяване на собственици на пчелно семейство и на животни, което значително ще облегчи използването на селспанска авиация. Основното предимство на селспанска авиация е високата производителност на летателните апарати. Нашите услуги, които ние извършваме, са характерни с това, че са необходими много кратки срокове за реагиране. Основното предимство също може да бъде изтъкнато като основно предимство, че няма никакви механични повреди по растенията. И най-съвременните пръскачки с най-добрата техника имат един недостатък, те не могат да летят. Движайки се през посевите, те нанасят значителни механични повреди. Ние сме изчислявали какви са тия повреди, те не са никак малки. И в един момент се получава така, че на самолетите или хеликоптерите не взимат пари от клиентите, а те им носят пари. Имам при това, което се губи като унищожена продукция. Съвсем отговорно заявявам, че нашите цени са конкурентни. В сравнение с цената на наземните услуги, наземното пръскане, нашата цена е по-ниска. По-ниска от наземното пръскане. Но е факт, че много от нашите клиенти смятат, че авиацията вече едва ли не е забранена, те не знаят. Хората просто не са информирани. Търсим вината и в себе си, че не сме реагирали адекватно на обстановката, не сме ги информирали правилно, по правилния начин. Но, нали ви казах, че съвсем наскоро беше приет на второ четене закон за защита на растенията. И ние самите от нашия бранш имаме асоциация на собствените на самолети с тегло до 5700 кг, на която аз съм председател. И участвахме в написването на този закон. Ние не знаехме точно какъв ще бъде вида на закона, така че да можем да кажем нещо конкретно на нашите клиенти, да не ги подведем. Но вече нещата не са така. Всичко това вече е факт и спокойно можем да заявим на нашите клиенти, че ние продължаваме да работим. Нашата дейност е строго регламентирана. Тя е много, много проверявана, контролирана от много институции, от ръководство въздушно движение, от БАБХ, от ГВА. И всичко това, което ние вършим, е подробно разписано в регламентиращите работа документи. Няма никаква опасност за пчелните семейства. Значи, това е много актуален момент относно опазването на пчелните семейства. Самите пчелари изявяват желание напоследък да се третират рапчните после специалност на авиационна техника. Понеже третиранията стават в ранните или късните часове на денонощ, като няма никакъв летеж на пчели, и това с тях е съответно по-безопасно. Има също идеи да се извършат нощни пръскания с наземна техника, и това също се практикува, но не винаги. Лично аз съм бил свидетел, когато пръскат трактори през деня. 2 часа се добят, пълно се пчели в цъфнала рапица и те се пръскат с тракторите. Информирахме агенцията по безопасна храните, оттам казаха ние какво да направим.